Google и забравям, че снимам. Аз съм беланти, съм 200 слова. Добре, аз излизам. Няма да излизам от каста, какви говори. Аз излизам от каста. Аз ще запазя Blaze Road точно за един Brewing Star ще изстигна. Точно за един Brewing Star. Колко такива пръчки хобби ти даде? Една ми даде една. Аз исках една, нищо. Нищо. Айде, какво се направи? Сега тук пак ще тръгнем и ще оглеждаме знаеш ли, ти знаеш, че ако ги заключим, ако дойдем след време в то... Стига съм Какво се молиш на Господ? Той няма да... Даже това е малко ти казвам, само което. Такос, знаеш, че ако имаме две Blaze Road, може да направим такос Ender Chest. Ender какво? Ender Chest. Може, що? Да, мога. Ама трябва такос още един Blaze Road. Ние това блесове, не виж ли? Няма Blaze Road, това не казвам. Така, глупа, тук за малко да падна, вече ще бъде голям фейл. Пази се, качи се. Не мога да я, моля те. Не мога да я, моля те. Така, тук тия блесове направо ти казвам. Газ? Да. Ами и тъпа. Фром. Знаеш как не ми се влиза. Чакай, аз ще остана още мъничко тук. Телепортира се в форма, бе? Да, бе, ти са телепортни. Аз след малко ще се телепортни. Браво, чакай, те няма да направят нищо на това. Аз ще търся спална на Блейз. Чакай, тук има портал към Ада. Чакай, тук има някакво друго. Да, бе, чакай, бе. Много интересен това каста. Аз такъв не съм намирал никога. Какво? Да, в Недър съм. Чакай, сега ще дойда пак. Абе, нищо, бе, чакай. Аз още малко ще остана. Искам тебе да опазя. То не може да се телепортва. Не може да се телепортва в Ада. Това е гам. Не бе, аз се телепортвам в къщата. Остава, аз няма какво го разглеждам. Има един Blaze от това. Аз се телепортвам в къщата. Опа, аз такова се телепортнах в къщата. Аз се телепортнах в къщата. Сори. Нищо. Чакай се, аз оставам такова. Правя такова Brewing Stand. Започвам. Ето ти лъка. Ето ти лъка. Оф, какво прави, бе, Soulfire, бе, човек? Да, бе, какво прави, бе? Та тук, виж как запречва къщата. Ти ли за портал към Недър? Не съм хекинатила. Да, бе, той да го махне. Ще стесни къщата. Къщата ли разширяция? Какво прави? Не прави нищо. Това мина ли е, бе? Чакай, аз ти съм тук, има някаква мина. Ти си пред мене, бе, каква мина? Бълбълш. Той има мина слезте. Това аз съм го направил. Изчакайте, това аз съм го направил. Чакай, Юли, за колко правиш това нещо? Юли, за колко правиш това нещо? Поне го стесни малко, това знаеш как пречи на къща. Сигурно, затворяме! И да ти се не види. Другия, влизайте в другия! Но човек, какво правиш, бе, Юли? Това знаеш как пречи на къщата. Аз съм другия и него го затвориха, нали? Другия ли са? Аз съм в него. При мен го затвориха. Не може да ти дава сервер с фул. Ето, отвориха го, чакай. Разлизам. Айде, за какво Да, аз съм там, но не е леко. Чай след като имам крафтинг си направя 20 кожа.
Юрий, тук ли си, Юрий? Ушки потропа дядо мен. Дечица веселушки загазили трамвай. Да, ти стои, Ето, чу съм мозлец! Емо, тук ли си? Емчо? Емилянчо? Уихао! Каубой! И аз имам! Емо, снимай сега, защото утре няма. Сега след малко идваме. Тогава се опласи с един човек. Седите, сто трябва да се затвориха. Да, бе. Ало, тук съм! Тук съм! Така, и аз съм вътре. Абе, сервера не е затворен, бе! Просто да... Човек е затворен на сървъра. Няма го отворя, да не мислиш, че е затворен някак. Абе, не е сервера, не е затворен, бе! На мен пише End of Stream. На тебе не знам какво ти пише. Play Lost City е затворен. Ей, включвам, че имам пенес, да е отворен. Да, Ей, чакай малко, ще пиша за друг сервер. и те затвориха всички. Да е! Не е затворен, няма как да е затворен просто. Не пише сервер closet. Пише ми сервер Closed. И на мен не ми пише. Не, не мисля, че ти е затворен. Сега си направим и за друг сервер. Добре, в кой сервер? Не знам. Ти го търси някакъв сервер. Мен ми А? пише. Мен ми пише End of Stream. Но аз не знам какво ми пише. Еми, в кой сервер? В кой сервер? Юли, абе, мина, за какво не се обажда, бе? Там ти са. Ти няма. Айде, плащайте сервер, не? Сега ще ви дам един сервер. Така, хора, това не са клипа за днеска. Пак ще кача нов. Сега ще заснема нов. Аз нали правя по 5 клипа на ден. И бай-бай.